Знаете ли къде е най-доброто място да закупите недвижим имот в България? Имате имот и се чудите къде да закупите следващия. Аз съм Стоян Стоянов и днес това, което ще ви разкажа, е къде е по-добре да инвестирате – в София или в провинцията. Три са най-важните аспекти, когато трябва да започнем първо от цената. Т.е. каква е цената на придобиване, каква е цената, на която можем да го реализираме и съответно какъв е срока, в който ние очакваме да получим възвръщаемост на тази инвестиция. Непрекъснатия приток в град София, той ни гарантира нещо много важно, когато инвестираме в недвижим имот. Т.е. бихме могли да очакваме постоянен наем. Било то от студенти, било то от работническа класа, хора, които работят в чуждестранни компании, които са локализирани в България и други. Защо София е интересна като възможност прямо останалите градове за инвестиция? Първо, София е европейска столица. Тя продължава да бъде в последното десетилетие много интересен източник за инвестиции. Когато си един млад инвеститор и съответно желаеш да получиш доходност от наем, основните неща, които те интересуват са за колко време можеш да го отдаваш този имот, на кого можеш да го отдаваш и след 3 до 5 години на каква цена би могъл да го продадеш. София като град е много интересна от гледна точка на културно наследство и културните дейности, които могат да се извършват в града. Интересна е също така от гледна точка на образование. Това е градът с най-много университети. Следователно това ни казва, че в ключовите квартали, където са разположени тези университети, те са добра възможност да се отдават на студенти. Когато обаче мислим за основно предимство, когато решаваме да инвестираме в недвижим имот в София, ние трябва да преценим много добре какъв е нашия бюджет. Само за 2023 година има над 800 000 квадратни метра разгърната застроена площ ново строителство, която е разпределена основно в 4 ключови квартала. Това са Овча купел, Малинова долина, Кръстова вада и квартал Младост. И тук вече идва тънкият момент, в който трябва да се запитаме какъв е нашия бюджет за инвестиция в недвижим имот в град София. Разликата в ценовите нива в квартал Малинова долина, съответно в квартал Овча купел и квартал Кръстова вада са около между 30 до 35%. Даже може да достигнат и 50%, в зависимост от улици. Друг критичен фактор, според мен, който трябва да се вземе под влияние, това са съпътстващите разходи, когато се инвестира в такъв град като София. Един от най-основните са разходите, които са за придобиване на недвижим имот. За разлика от малките градове, тук конкретни такси са много по-високи, освен, както обсъдихме в началото, цената на квадратен метър. В град София работната ръка е доста по-скъпа, отколкото в малките градове. Следователно, всички съпътстващи разходи след придобиването на недвижим имот трябва да ги вземем под внимание. Тоест, обновяването на недвижимия имот, изцяло ремонтиране или някакъв тип частично реновиране, това също трябва да го вземем под внимание. София като град предлага много възможности от гледна точка на типове инвестиция в недвижим имот. Ние не се ограничаваме, за разлика от по-малки градове, само в жилищни имоти. Тук може да се получи добра възвръщаемост от търговски имот, от някакъв вид офис имот, дори земя. Когато излезе един имот на пазара или дори когато още не е обявен, статистиките нашите лично показват, че между 3 и 5 купувача се състезават за него във всеки един момент. Ние да сме от първите е изключително трудно, т.е. трябва да имаме богати познания за квартала, за сградата и оттам насетне да имаме нужната информация, че да можем да реагираме веднага. Но за разлика от по-малките градове, тук инвестицията ни е много по-бърза и съответно много по-голяма. Независимо дали когато придобиваме един имот, ние го придобиваме с цел да го реализираме краткосрочно, средносрочно или дългосрочно. Предимствата на град София, инвестициите в него са също така постоянното развитие на града и съответно връзките в самия град. Тоест главни пътни артерии, които постоянно се разширяват, както и свързващи такива.
Има много примери в различните квартали, които мога да дам. Такива свръзки са в квартал Манастирски ливади, квартал Витоша с Кръстова вада. София като град също така постоянно гледа да развива и линии, които са на метрото. За последните 5 години виждаме как в квартали, където преди е било немислимо някога въобще да има метро, в момента там такова се строи. Когато погледнем този квартал в малко по-микро ниво, ние виждаме, че той дори само заради това, че ще има метро там, е интересна възможност да се разгледа и съответно да се обмисли за инвестиция. Разбира се, метрото по никакъв начин не казва, че това е най-добрата възможност да инвестираме там, но по-скоро е добра предпоставка ние да продължим да го разглеждаме. Гледат се много други фактори. Какво е новото строителство, кои части на съответния квартал се развиват там, какви интересни бизнес сгради има в квартала, съответно кои компании се чувстват привлечени да бъдат там. Оттам насетне какъв тип служители имат тези компании и вече каква е работната заплата, които те ще получават. Нашия опит показва, че е невъзможно при средна заплата над 2000 лева в момента в София, съответно компания да предлага на своите служители заплата над 5000 лева, апартамент под наем да се търгува в квартала за 500 лева. Общо заето в различните квартали спрямо това какво е населението, каква е средната работна заплата и какво е развитието на квартала, всички тези фактори оказват влияние на това какъв наем може да се вземе на съответния имот. Разбира се, трябва да се вземат под внимание останалите неща, как точно е обзаведен имота, какъв е типа сграда, какво е общото усещане в сградата, какви са общите части, какво е цялостното й състояние. София предлага интересна гама от възможности за инвестиция, от многоетажни жилищни сгради до исторически къщи в центъра, които могат да се реновират с цел по-добра инвестиция. Важно е да отбележим в случая каква доходност може да очакваме от различните типове имоти. От апартамент с една спалня в момента, ако го вземем на добра цена, средна годишна доходност може да очакваме между 4 и 5%. Апартамент с 2 спални можем да очакваме горе-долу от 2,5% до към 4% и вече апартамент с 3 или 4 спални около 3% годишна възвръщаемост. Истината е, че предизвикателствата на града са свързани с това, че като един потенциален инвеститор не сте единственият в търсенето на добри сделки, което разбира се води до по-голяма конкуренция за всеки един имот. Мое лично мнение, допълнителните предизвикателства на град като София са динамиката на града. София е изключително динамичен град в сравнение с всеки един друг в България. Ако преди 6 или 7 години задръствания в пиковите часове между 8 и 10 часа бяха абсолютно нормални, както и между 5 и 7 часа бяха абсолютно нормални късно вечер, сега задръствания има постоянно, навсякъде, по всички главни булеварди. Бих могъл да кажа на места и по Софийски околовръстен път, което разбира се води до много голямо напрежение в жителите на града, както и жителите, които са в околията около град София, които идват, разбира се, тук ежедневно да вършат своите дейности и да работят. Друго голямо предизвикателство на града е възможността за ползване на някакъв тип здравеопазване и това да се случва бързо и ефикасно. Не е тайна и се знае от всички, че дори само за личен лекар може да се чака много дълго време, дори с запазване предварително на час, което разбира се води до повече напрежение, когато човек е в нужда, съответно да го използва. Още едно голямо предизвикателство, което аз лично намирам като брокер и не случайно са ми задавали този въпрос толкова много пъти, е какво правим с малките деца, които трябва да ходят на ясла, на детска градина, как се случват нещата относно приемането. Значи тук в София за детските градини се борят между 5 и 7 деца за едно място, което разбира се за всеки един млад родител е голямо предизвикателство. Дали си заслужава, дали е окей да се дойде тук и съответно дали да не се предпочете възможността да се седи в по-малък град, където жителството е по-малко, но същевременно има по-голямо спокойствие.
Още едно предизвикателство, което трябва да се вземе под внимание, чистотата на въздуха в град София. Има определени квартали, които дори сега в 21 век с развитието на технологиите, с различните възможности за отопляване и особено зимните месеци, постоянно всички са на щрек относно различни мъгли, смогове, които се образуват над града. Един от най-големите недостатъци на инвестицията в недвижим имот в провинцията е по-ниската доходност от наем. Все още най-важният въпрос, който аз лично получавам като брокер за всеки един имот, който е в провинцията, е на колко километра е от град София. Когато си говорим за провинция, все още тук в България се смята, че всичко около София е провинция. Моето мнение е малко по-различно. Можем да разглеждаме провинциалните имоти на две части. Едните, които са свързани малко повече с туризъм и други, които са свързани малко повече с динамиката на спокойния селски живот, ако така мога да нарека. В малките градове като Боровец, Пампорово, Банско, там може да има много добра доходност от наем, съответно когато е инвестирано в недвижимия имот в правилен момент. Предизвикателството там е, че като градове те са изключително сезонни. Боровец, Пампорово, Банско имат около 4 месеца сезон, през останалото време нещата са 50 на 50. Тоест за тези 3 месеца, 3-4 месеца може да се получи много добра доходност от наем, ако съответно те се отдават под формата на ежеседмично, ежедневно, вече ако е ежемесечно, доходността им пада. Ако разгледаме същите курорти, само че на морето, там месеците, които са по-активните, това са между юни и септември. През останалото време в малките градчета като Созопол, като Златни пясъци, като Хитен, Приморско, през зимата не прехвърка и пиле там. Единствените жители, които са в тези градчета, това са местните хора и точно за това те са добри само през тези 3-4 месеца, съответно да се отдават под наем. Инвестицията в всеки един такъв курортен град си има своите специфики от гледна точка на това колко време може да бъде зает този имот през годината. И съответно цената, на която се отдава, дали би оправдала цената, на която е инвестирано първоначално в този имот. Разбира се, ние като хора трябва много внимателно да преценим по какъв точно начин да разнообразим нашата инвестиция в недвижими имоти. Моите препоръки са, когато се инвестира в такъв тип имот, да се разгледат следните неща. Цената, на която се придобива, колко време ще бъде зает на годишна база, каква е средната цена, на която може да бъде отдаван и съответно да се предвиди един буфер от няколко седмици, в които този имот ще стои празен в самия сезон. През останалите дни от годината, както казах по-рано, това е ясно. Това са сезонни градчета, в които не можем да имаме висока доходност на годишна база. Ще преминем към втората част на провинцията, които са свързани с малките селца, малките градчета, които са около големи градове. Предизвикателствата, които са свързани с тях, са основно от гледна точка на инфраструктура, защото там инфраструктурата е много лоша. Понякога минаваш между пътища, където когато караш с колата, ако не ти паднат пломбите, то поне ще ти паднат джантите на гумата. Изключително неудобно, много бавно се стига от място до място. Същевременно, гледайки архитектурата на всички тези малки градчета, тя е много морално остаряла. Изобщо не се обновява, не говорим само за жилищната архитектура, по-скоро говорим и за обществената такава, т.е. общини, читалища, училища, даже в повечето случаи в малките селца училищата се затварят, превръщат се в нещо друго и съответно едно училище обслужва 5 или 6 села. Което, разбира се, гледайки го за инвестиция, по-скоро не би го препоръчал. Би го препоръчал евентуално, когато имаме тази нужда, някакси да излезем от по-големия град и съответно да имаме един такъв имот, който ще ни даде един тип спокойствие, уединение, няма да търсим толкова динамиката на самия град, ще търсим по-малко възможности. Проблемите при инвестицията в много малки градчета или села, те не свършват само с инфраструктурата. По-скоро бих могъл да кажа, че оттам започват, тъй като на времето голяма част от целият този строителен фонд,
който е бил реализиран в по-малките селца, той не е реализиран по правилния начин съгласно строителните норми през тези години. В повечето случаи нямат нужните разрешителни, съответно да бъдат там, където са, което в последните години води до много проблеми, когато те трябва да се реализират, т.е. да се продадат или съответно да се купят, защото практически, да, търпими са като строежи, но не са законни. Следователно проблемите с тях тепърва започват и хората, които искат да ги закупят и които искат да инвестират в нещо подобно, те вече са много придирчиви и следователно, когато се види, че по един такъв имот, някаква малка къщура в малко селце, която е китна, има такива проблеми. В повечето случаи купувачите се въздържат да влязат в сделка. Защо? Защото строежът е незаконен. Не е направен така, както трябва в миналото. Нашите предци не са се интересували чак толкова от тези неща. Те просто, когато са имали едно парче земя и са имали желанието съответно да построят нещо на него, те просто са започнали да строят. В обобщение, София изкушава с динамичния си начин на живот и следователно с невероятните възможности на възвръщаемост в инвестиция, докато инвестицията в имот в провинцията изкушава малко повече с спокойствие и съответно повече умереност в възвръщаемостта. Ако това видео ви е донесло някаква стойност, може да го харесате и в последствие да го споделите с някой ваш близък. Предстоят много интересни следващи видеа. Може да се абонирате за канала. Аз съм Стоян Стоянов. Агенцията е Dot One Real Estate.